Здравейте, приятели! Отдавна не сме правили видео за канала поради лични причини и да се включим с едно доста интересно, което често срещаме по групите, че малко се явява и като загадка, за недозареждане на акумулатора, за трудно въртене. И интересното е, че при студен старт от страната, която стояла, колата завърта, след като я покарате по-топла, спрете някъде след 2-3 минути 5, пробваш да въртиш, завърта, но адски умрял, стартера се мъчи, светлините изгасват по таблото. Симптоми за съответно за динамо или за слаб акумулатор. И оттам какво следва? При почти всички случаи измерваме, ето ги клемите, говорим, казахме за ВАК групата. Audi, Volkswagen има изкараните клеми са отпред. Замерваме на клемите и заряда в случая беше 13,3 поддържа. С включени консуматори, без включени консуматори едно и също. Замерваме отзади на акумулатора същата работа. Това е, знаете, крайно недостатъчно. Прибягваме да замерям, нямаме свечеща лампа. На таблото замерваме и алтернатора. Като за най-сигурно, без да разкачаме нищо и така нататък, махнато е капачето на плюсовата клема. Слагаме на плюсовата клема и на минуса на изхода или по копето. Трябва да има и ще ви покажа реалното. В случая си го закачихме за най-сигурно мултиметъра на плюса на директно от динамото, на минуса на копето и от чудо 14,4. Какво значи това? Динамото зарежда перфектно, но оттам нататък връзката се губи. Тъй като проследяваме кабела, кабелът тръгва от динамото плюсовия и стига до тези пинове. Съответно, ясно, че връзката от тук нататък се губи. Тъй като следващата точка, която може да мерим след динамото е плюсовия пин тук. От тук отива отзад в акумулатора и зарежда. Обаче интересното беше, че в момента, в който колата работи, това всеки може да го види от първия път, когато има някакви такива съмнения, барате кабела е доста нагрят. Като не барате абсолютно директно, защото направо се пари. То се вижда и на капачката. Чак е пригоряло. И от тук стигнаме до извода, че кабела в този път от алтернатора до тази връзка има проблем. Поразчетах се и изнета за този проблем и масово си го има като проблем това нещо и с чуждите сайтове и с нашите също е коментирано. Проблема идва тук в тази връзка. Кабела влиза до тук, тук е кримпнато заводски и с времето тук връзката отслабва, окислява се и така нататък. Следва покупка на нов кабел, който се заменя до вътре му е връзката, или опит за отремонтиране, като варианти тук са два. Новия кабел е около 300 лева, ако не се лъжа, и доза труд да се мине навсякъде. Двата варианта да се свали, да се кръмпне на менгиме, защото е доста здрав пина тук, алуминия. Стяга се и замерва се последствие, ако всичко е точно колкото е на динамото, толкова трябва да ви и тук. Е окей. Ако ли не е лошо. А другия вариант, който може да се направи, това съм го взаимствах, нещо, което ще направя и на този автомобил, колата е моя лична. Избрал съм да си го направя. Пробива се с бургийка 1,5, 2, няма голямо значение. Пробива се отгоре, тъй като пина кабела влиза и е захванат някъде около една идея по-надолу. Има празно място вътре. Пробиваме с течен флюс, за да махнем окислението и за да направим хубава връзка. Се маха. Наливаме течен флюс и след това с горелка нагряваме и с стенол, докато стане една хубава спойка. С това ще успеем да го спасим, по мое мнение. Сега лично ще го пробвам, ще ви кажа резултата.
Ще ви покажа и на мултиметъра, но по мое лично мнение мисля, че ще сработи без проблеми. Като за целта махаме филтърния капак, също трябва да махнем и пластмасовата кутийка, която играе ролята на предпазител, за да го оголим и да защитим, разбира се, и бомбето, така, защото ще нагреем с горелка. И сега ще видим как ще стане и това, като за целта не са нужни газова горелка. Аз ползвам като цяло на Ротенбергер, ако не се наложи, добри са. И течен флюс, който казахме, че ще примахнем окислението. Махнал съм предпазната кутийка, издърпа се леко кабела, става просто да не я разтопим. Дупчицата, за която говорим, може да сложим предпазно за всеки случай, колкото да ще нагряваме с горелка, да не направим бела. И от нас се иска да малко флюс и да направим запояване вътре. Ще запълним догоре. Нагрява ви доста време, отново е влезе определено добре вътре. И остава да замерим колко е. Малко ще ме е трудно с една ръка. С всички включени консуматори 14,10, 14,6 пада, което е перфектно. При това с всички включени консуматори падаше до 12,9. Сега личен автомобил ще зарежда добре. Проверил съм и отзад на акумулатора, също е 14,10. Перфектни показания с всички консуматори включени, така че ще зарежда добре и ще работи добре. Надявам се да е било полезно, за да не се тръгва да се разглобяват двигатели за нещо такова или стартери, динама и така нататък. Първо замервайте с правилното замерване, да е в правилните стойности и тогава взимайте решения каквито и да са. До следващия път!